казвам се Алекс, живея в Перник, тук съм израснал, занимавам се с IT, с информационни технологии. Създавахме продукт, който е туристически чатбот за Перник. Този чатбот представлява различни събития, различни исторически факти за Перник, както и един наръчник за туриста. Всеки човек може да открие различни ресторанти, хотели, където да бъде настанен в Перник, както и какво може да посети в този град. Туристическото мобилно приложение е създадено като един пътеводител за Перник. Посредством него ние развихме и нашия чатбот, като взехме голяма част от информацията от мобилното приложение, както и от уебсайта. Имахме възможност да се включим и да подкрепим младежките инициативи и да насърчаваме младежката активност в посока, активно включване в различни възможности в туризма, в туристическия бранш и това да можем да подкрепим колегите с разработването на чат-бота за Перник. Моето участие в проекта Ratio беше да събирам информация, която да бъде поставена в чат-бота, който се реализира. Беше интересно, защото въпреки че аз съм родена в град Перник и мога да кажа, че знам някакви неща като забележителности, все пак открих нови забележителности, много интересни и непознати. Включих се в проекта Ratio. Първоначално с основната ми цел е да науча повече за предприемачеството, какво мога да направя с собствен бизнес и какво мога да създам, което да бъде мое, на което да бъда като лидер. Включих се в едно обучение по предприемачество, участвах и в 3 кохорти, тъй като исках да се запозная с повече хора, които имат идеята да направят нещо свое. Тези обучения ми даваха повече знания за предприемачеството, какво представлява то, в каква насока искам да се развивам. Научих се на различни сфери, включително дигитален маркетинг, продажби, как да развивам собствен бизнес и как да привличам повече клиенти и контакти. След обучението ми по предприемачество започнах собствен бизнес, като вече съм съосновател на IT компания Growsoft. В нея развиваме млади кадри и се опитваме да помогнем на град Перник, като взимаме млади хора, които да ги обучаваме в компанията и съответно да растат кариерно. Social Service Jam беше едно изключително добро събитие, в което успяхме да брейнстормим доста идеи. Включително тогава брейнстормахме нашата идея за IT компанията, което беше много яко. Партньорството с Младежкия център в Брезник ни даде новите контакти, новите възможности за работа. Направихме няколко срещи с колегите, планираме и дейности, които заедно да правим от тук нататък. Мислим си за проекти по различни програми, които в момента ще бъдат отворени през 2024 година. Лично за нас е важно да насочим вниманието си към надграждане на уменията на младежките работници от една страна и съответно след това тези умения да можем да ги дадем, да провокираме, да насърчаваме младите хора да бъдат активни. Проектът ни даде изключително много знания за младежите в Перник, за тяхните ценности, за тяхната гледна точка на развитие, както кариерно, така и социално. Смятаме за в бъдеще да продължим с развитието на чатбота и на други типове чатботове.